Здравейте хора, играем Майнкрафт оцеляване. Абонирайте се за канала, за да получавате още такива подобни видеа. Диаманти и такива неща. Вау, има много бреза. Не искам бреза, така че ще събера тези цветчета. За сега въобще не мога да бояди съм едно легло. Гордо няма да ми помогнат много. Ама първите ни айтеми, които ще имаме, ще е това. От дървени неща ще започна да търся и айрон. Така и ще се развиеме. Тук има ли един стак да мога да се направя? Да, ма има. 64. Ето, един стак направи. Повече стак не ми трябва. Но даже и това ми е много, ама не ми трябват. Тук има брези. Няма да ми помогнат много, ама това ми е първото дърво. Ще използвам колкото да си направя един крафтинг тейбъл. Да камена кирка. Сега ще си събера 64. Ще се върнем като съберем 64. Не, няма. Ще събирам пред камера да не кажете, че читвам. Бреза не ми трябва чак толкова много, ама първото дърво мога да си направя поне дървени инструменти. Целта ни е да дърво да преминем на айрон, от айрон пускам дърво на злато, на айрон, на диамант и на недерайт, което отнеме доста време. Вече съм на 17 дърва. Да спирам. Ще ни трябва вилидж. Вече. Сега главната цел ни е да съберем поне.
първо ще убия овцата. После ще се разправим с малко маленьките. Голямата нали си? Не беше добра идея да убивам. Но вече не убил. Ай, умри. Да видиш? Не. Аз се разпомням с свинята мазна. Айде, да ви другата свиня да умре. Така. Още умре. Още една свиня мазна ми дойде. Брай, ще имам вечеря. Сега нямам избор. Има игра. А нещо ми пусна пръчка. От дървото ли? Да. Не е лошо. С пръчката по... Малко крави. Знаеш ли нещо мръвка? Дай да видим какво. Пръчка и мога да си направя. Не. Мале как? Стане ми нещо? Не беше нужно такива. Бия. Нищо. Ще нахварам 64 пясък, за да имаме стъкла поне. Със всеки блок, който видя, освен дъхтът, ще се бия. Пясък. Къщата. Викам, мога ми стигне и това, ама. Един стак няма да е лошо да имам. Но после ке трябва да търся пустини. Дали пясък да ми даде. Може да 52. Добре. Тук повече пясък няма да си имам. Това е достатъчно. Едно да разбера, че няма ни... Включим нова рецепта. Трябва ми дърблок, за да правя... Не го знае. Окей, ке нахвараме малко. Нищо няма да стане. Е така до там ще нахварам. Стига ми толкова. Правим един крафтинг тейбъл.
Не искам да правя така, мога ли да си го кажа? Е такива. Пясък не ми трябва. Добре, ще взема поръчка. Ще ми потрябва. Окей. Та така беше крафтинг тейбъл. Забелязвам нещо лошо, че луната е изгряла. Аз нямам къща, нямам нито легло, нито нищо. Трябва да се пази. Скелет ме бие. Не, няма възможно, не. Скелет не ме. Аз умрях. Брат. Какво умрях? Ми хора, ще е днешният епизод и чао.